Гергьов ден е с постоянна дата в празничния календар. На 6 май църквата припомня делото на свети Георги, а народът отбелязва празника с цял цикъл от старинни обреди и обичаи. Житието на свети Георги разказва, че този обичан воин светец е роден в град Кападокия. Той е живял по времето на римския император Диоклетиан. Още като юноша Георги постъпил на служба в императорската войска. Бързо се доказал и едва 20 годишен достигнал до чин военен трибун. Скоро станал и член на Държавния съвет, но по това време започнали гоненията срещу християните. За да се подготви за великия си подвиг в името на Господ Исус Христос, Георги раздал богатството си на бедните. След това започнал да защитава братята си по вяра. Напразно бил увещаван от императора да се откаже от Христа. Накрая бил подложен на различни тежки мъчения, които благодарение на силната си вяра в Христос стоически понасял. Един ден императорът го запитал: „Разкая ли се, Георги?“ Мъченикът едва могъл да говори, но спокойно и твърдо отговорил: „Царю, нима мислиш, че аз съм изпаднал в такава немощ, та след тези нищожни страдания да се откажа от вярата си? По-скоро ти ще се измориш да ме мъчиш, отколкото аз ще се изморя да търпя мъчения.“ Тогава Диоклетиан заповядал мъченията да продължат. На 23 април Георги издъхнал, посечен с меч. Ето така свети Георги запазил вярата непорочна, за което получил нетленния венец на правдата. Здравейте, уважаеми зрители! На всеки Гергьов ден праведните християни припомнят легендата за свети Георги и страшния змей, живял в езерото до град Вирит. За да умилостивят страшилището, хората принасили в жертва на змея по едно от децата си. Накрая дошъл реда на царската дъщеря. Когато девойката застанала на брега на езерото и змеят излязъл, се появил свети Георги върху бял кон. Светецът воин препуснал към змея и го пробол с копието си. В знак на благодарност хората съградили храм на името на своя спасител. Шести май е официален празник в страната ни. Почита се свети великомъченик Георги Победоносец. Светецът се възприема като покровител на армията. Ето защо Гергьов ден е ден на храбростта и българската армия. Честит празник на всички работещи в армията! Свети Георги, ороводец!
грешни души, грешни души, православни. Минували, изминали, до три души не минали. Благопили, гряовити, первая душа гряовита. Нашия народ нарича празника Гергьов ден с много имена, но всичките близки по звучене – Гергев ден, Гюргов ден, Герги. Всички знаем, че земеделската година се дели на две – зимна и лятна половина. С Гергьов ден започва лятната. Това обяснява и факта, че в народните представи Свети Георги е повелител на пролетната влага и плодородието. Покровител е на земеделците и най-вече на овчарите и стадата. Тук е мястото да честитя празника и на всички български земеделци и овцевъди. На Гергьов ден има много интересни вярвания, част от които са свързани с водата. Ще ви запозная с някои от тях. Например, с вярването, че по това време на годината всичко е обвито в блага роса. Затова още преди да пропеят петлите на Гергьов ден, хората отиват на някоя поляна и се търкалят в утринната роса за здраве. На Гергьов ден се прави и обредното къпане в реки и извори. След изкъпването се гребва от водата и тя се отнася в пълно мълчание до дома. Там тази мълчана вода се използва за замесване на обредните хлябове. На Гергьов ден магическа сила има и дъжда. Да си припомним народната приказка – всяка капка дъжд на Гергьов ден носи жълтица. Thank you.
Гергьов ден е сред любимите на нашия народ празници. Празнува се повсеместно. До тук в Да сме живи, да сме здрави изброихме някои от обичаите, но това съвсем не изчерпва всичко. Ето какво още се прави на Гергьов ден. Един от най-хубавите обичаи, който допринася за празничната атмосфера на Гергьов ден, е брането на свежи пролетни цветя и билки. От тях се правят китки и се вият венци. Украсяват се портите, вратите, кошарите и оборите, а също и менците, в които се прави първото обредно издояване на овцете. На Гергьов ден рано сутринта се извършва и ритуалното извеждане на животните на първата зелена паша. И още, на Гергьов ден става първото вкусване на мляко и млечни продукти през годината. На празничната трапеза се слагат още обреден хляб, зелена салата и печено агнешко. На много места се правят зборове и се вдига голямо народно веселие. На разлистено дърво се връзва кантар и всички се теглят за здраве. Връзва се и традиционната гергьовденска люлка, около която протича народното веселие. Голяма част от обичаите, изпълнявани на Гергьов ден, са свързани с осигуряване на плодородие. Един от тези обичаи е заравяне на първото червено яйце, боядисано на Велики четвъртък, в средата на нивата. В някои краища на България стопаните вземат сламата, запазена от трапезата на бъдни вечер, и я разхвърлят из имота. Другаде я палят на високи места над селището за предпазване от гръм и градушка. Сега нека да се съсредоточим около трапезата на Гергьов ден. Ще ви покажем как в Хасковския край приготвят цяло агне за празника. Срещаме ви с Надя Щъгрева от село Сладун, с която разговаряхме по време на празника на подницата и хляба в село Лозен. На Гергьов ден се прави пекано агне. Ние в Сладун сме си запазили обичая във всяка къща на Гергьов ден да се коли агне. Почти във всяка къща има такава едно времешна фурна. Моя мъж е един от най-добрите майстори на сладунското, на гергьовското пекано агне. И затова, понеже агнето изисква 4 часа да се пече във фурната, затова решихме да го приготвим в Сладун. Защото тук ще печем хлябове и няма да има време, нали, агнето да се опече. Значи, след като се заколи агнето и се изчистят дреболиите, се обърнат, слагат се да се попарят. След това се нарязва пресен лук, гьозо, червено пиперче и ориз, с който се пълни агнето. След малко, като го отвориме, ще видите пълнежа, свива се агнето в тавата, завива се с блуто, слага се водичка, опалва се фурната, около 2-3 часа трябва да гори, за да се хубаво да побелеят тухлите на фурната, хвърля се, запечатва се и след 4 часа е готово. Всичко това с нощи го приготвихме, към 9 часа го хвърлихме, тази сутрин го изкарахме готово опекано, дано да е вкусно, всички да си хапнат за здраве, Свети Георги да помага на всичките. А с какво се прокарва това агнешко месо? О, ми с всичко върви!
кой на каквото е любител, и с ракийка, и с винце. Знаете, на Георгиоден, като се събере семейството, слагаме тавата по средата на масата и даже децата нямат търпение, с ръчичките си кусат от месото. В вашето село отглеждат ли се масово животни и овцевъдството? Преди години, да. Имаше във всяка къща овце и кози, но вече населението застаря и бабите просто нямат физическата възможност да се занимават. И много рядко вече в село да има агнята и овце, но независимо, че няма, пак казвам, никой не пропуска да си купи и да си почетем празника. Време е и за нашата загадка. Припомним ви въпросът ни за месец април. За ризите, от коя етнографска област и от кой район на България е характерна тази бродерия? Отговор на априлския въпрос очаквахме от вас до края на миналия месец. Сега, след като вече срокът изтече, време е да разкрия отговора. Това е женска риза от Плевенско, Северняшка етнографска област. Ризата е наричана пърке, малко или голямо пърке или бърчанка. Характерна е с гъстата си бродерия в тъмни цветове. Пред мен изписани на листчета са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас и дадоха верен отговор. По регламент само един получава награда и за загадката от месец април това е Мариета Димитрова от град Дупница. Честито на Мариета, тя ще получи по пощата DVD диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Ето какво ви питаме през май. Рога има, вол не, тежко носи, кон не, бръзда оре, плук не, кой го знае, що е? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 16-то издание на фестивала ще се проведе от 17 до 22 юни 2020 година в Царево и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди участници от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли!
прегръдката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет. Имаме още малко време днес и затова смятам да го използваме пълноценно. Какво ще кажете да поздравим именниците? И без това те са толкова много на този ден. Хубав ден, Гергьов ден! На Гергьов ден всички с имената Георги, Галя и Гергана имат имен ден. Затова честити да сте! Бъдете живи и здрави и дързайте! Специални поздрави от екипа ни към Гергана Кирова, координатор в екипа на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Георги Нуцов, официален фотограф на асоциацията. Специално честитим имения ден и на един от най-дългогодишните ни членове в журиращата комисия на фестивалите от музикални празници Еврофолк, маестро Георги Янков. Следва хубав гергьовденски танц, с който поздравяваме всички и с който ще приключим за днес. Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави очаквайте само след броени дни, на 11 май, когато ще почетем празника на светите братя Кирил и Методий. Довиждане!